стават все по-достъпни и все по-близо до учениците. Какви са ефектите от тях и какво се случва с здравето на тези, които ги употребяват? Ефекти ли чу? Просто дишам и се надишвам. А покрай... Пълен кък. Шматка, летите ти върха говори пак сега. Римите се куршуми, няма място за игра. Бяла тука бе жена, туто място е изчерка, шот си пълен халка. Само трябва вляза, вземам всяко място, тук има фаза за морала. Поредна акция на полицията срещу нарушителите на пътя. Следи се както за опасно шофиране, така и за алкохол и наркотици. Колко са хванатите за волана след употребено. Ей, горно, очите ти бавно, гласът ти без сила, аз съм ушният кошмар, ще те праща в могила. Аз съм вълк, махлейска персона, максната луна и ги ради в гроба. И си взимам стопката и си правя главата. Шматки!